Един ангел е крайно внимателен, когато събужда една душа. Той гледа да я събуди на време, да не закъснее с нито една милионна част от секундата, казва учителя. Да, за ангелите е лесно, но няма как да не поздравим всички, които са посветили живота си на пробуждането на човешкото съзнание и които са неуморни в това да будят чрез всичкото красиво, което правят. Добро утро в пътеки и честит празник на будителите! На онези, които ни даряват смисъла от сътвореното за другите. Днес наш гост ще бъде професор Греди Аса. Художникът, с когото след малко ще бродим между изкуството и посланията на живота. Красивата ни млада будителка, Мила Боги, ще ни покаже своята гледна точка за пробуждането. А в своята рубрика днес Албена Атанасова ще ни срещне с младата художничка Михаела Савова, номинирана за млад лидер от списание Forbes. Обичайно ще пътуваме отново до красиви места, защото сме в пътеки. А закуската ще ни приготви, разбира се, най-ранобудното момиче в Швейцария, Петя Штифлер. Събудихте ли се? Започваме! Здравейте! Вдъхновен от сезона на тиквите, реших да ви направя тиквен пай. Истинска наслада за очите и стомаха. А за аромата, преценете сами! Пай с тиква. Бутертестото се поставя на маслена или покрита с хартия за печене форма с диаметър 28 см. Набожда се многократно с вилица. Яйцата се разбиват с захарта и подправките. Добавя се сметаната. Тиквата се разпределя равномерно. Полива се с заливката. По желание преди заливката поръсете тиквата с шепа нарязани на едро орехи. Пече се покрит с хартия за печене в предварително загрята на 200 градуса фурна. 1 час. Да ви е сладко! Професор Греди Хаим Аса е български художник, живописец и е едно от най-популярните имена на съвременното българско изобразително изкуство. През 1981 година завършва специалност «Стенопис» в Великотърновския университет «Свети Свети Кирил и Методий» в класа на професор Никола Гелов. Преди това на два пъти безуспешно е кандидатствал в Националната художествена академия, където понастоящем е професор и ръководител на катедра мода, а в периода 2000-2004 година е бил заместник ректор. Работата си като преподавател започва в Плевенската музикална гимназия. Твори в областта на пейзажа, голото тяло и абстрактната живопис. Предпочитани техники са акварел, туш, маслени бои. Характерни за стила му са символизма и интензивността на цветовете и енергията на контраста. Греди Аса има над 100 самостоятелни изложби в България и в десетки страни по света, както и множество участия в колективни изложби. Негови картини са притежани на Националната художествена галерия, Софийската градска художествена галерия, Бундестага в Берлин, Музей Петър Лудвиг в Кьолн, колекция Франк Пажес в Баден-Баден, Музей на Холокоста във Вашингтон, Музей за европейско изкуство в Ню Йорк, колекция Джон Бърнс при Бостън Колидж, Бостън, Музей за съвременно изкуство в Ниш, кооперативна колекция Студио 9 в Лондон. Носител е на отличието Златен век за неговия голям принос в развитието на българската култура. Преди броени дни в галерия Оборище 5, именитият ни художник откри своя поредна изложба, наречена «Моята Франция», която се радва на изключителен интерес. Приятно ми е да приветствам в студиото на пътеки големия наш художник, професор Греди Аса. Здравей, Греди! Много ми е радостно, че си днес тук в пътеки. Аз също
много се вълнувам и се радвам, че съм в пътеки. Честит празник на будителите, хората на изкуството, всъщност им е дадено да са будители, нали така? Те по принцип са будители. Сега не винаги революционери сме, но ако правиш това, което много обичаш, то се превръща в знаме, в дума, най-малкото в жест, в който би трябвало други хора да забележат тази положителна енергия, която ние даваме. Греди, какво ти се иска да се събуди у хората? Ами чувството за отговорност, самодисциплината. Аз не искам да ги избовявам така като морален така стожел, но самодисциплината е много важно. Чувството за отговорност, чувството, че трябва да бъдеш добър. Изкуството се занимава само с няколко неща. Може би ще изборя едното, да намалим страха у хората. А това е страшно важно. То опира до свободата. Ако нямаш страх, имаш свобода. Ако имаш страх, зависимост, тя се превръща в бреме, в робство. А наистина ли за теб времето няма смисъл? Времето няма смисъл. Има смисъл само това, което правиш. То се оказа, че са най-чистите часове, най-благородните минути и секунди, в които ти влагаш умения, сила, обич, чувствителност, въображение. Не е малко. Не е малко. Кои са нещата, които са те събудили за изкуство и кога се случи това? Трябва да се вълна, може би, 60 години по-назад. Това беше в кухнята, на голямата маса, с цветните моливи, как прорисувах една картинка от бисквити. Бях толкова запленен и толкова радостен, че от тази кутийка аз се превърнах в произведение. С така умиление се сещам. Но художника се ражда художник. Можеш да станеш по-добър, по-сръчен, по-изобретателен, но трябва да си художник. То е някаква магия, както при артиста. Само той така го прави, че няма повторение. Никой друг не може точно така. Точно. А това е всъщност най-важното и може би най-ценното в всеки един различен добър автор, защото има много, които са изключително с въображение, но липсва усещането на този магнит, на тишината, в която ти заставаш пред платното и толкова си сам и си толкова вътре си вътре, да. И толкова си гол и той авторът ти носи една истина, която ти много често си стигал до нея, но той е разгадал преди тебе. Това е всъщност магията и химията. А кои са твоите будители? Изобщо имаш ли такива? Да, разбира се. Мога отзад напред и отпред назад. Безпълно респект имам от Ботев. Христо Ботев. Христо Ботев е изключителен поет. Настани вечер, месец изгрее. Това е уникално стихотворение. Уникален автор. След това мъжествеността и силата на един Левски, който е безпълно не само будител, учител, нравствен човек, изключително на висота. Още тогава е позрел, като се освободим, ще отиде в други държави да ги освобождава. Това е нещо, което... А от художниците имаш ли? От художниците. Това е една много голяма палитра.
безспорно от българските художници се вълнувам от Ненко Балкански. Изключителен български художник. Изключителен. Не само на европейско ниво. На нивото, което всеки един художник иска да бъде. Един Байдечко, един Цанко Лавренов. От западноевропейските, безспорно в изложбата съществува Матис, Моне, Писаро, Бонаро. Те са много закотирани в моите картини, но моя омаж в тази изложба е и за българските и френските лекари, и най-вече за моите учители, които са били непосредствено думата не е само учител, ми те ти помагат да едно произведение да го изведеш по най-добрия начин. Независимо, че не са до тебе. Разглеждайки тяхните картини и произведения. А житейските уроци и всичко, през което преминаваме, особено в това вирусно време, може ли да се каже, че ни карат да пренареждаме нашите приоритети? Задължително. Особено сега. Разместваш той като шахматна дъска. Кое по-напред отива? И аз мисля, че пешката. Човека, малкият човек, който всъщност носи енергията на всичко, което е зад него. Има една инсталация на известен корейски художник, който беше направил огромно поле от глинени ръчички, които седяха на 10 см от пода, а отгоре беше послан с една стъклена плоскост. И ние вървяхме, това на едно биенале беше в Венеция, и ние вървяхме върху тази стъклена плоскост. Никой от нас не разбира колко много хора ти помагат, за да станеш точно ти, този и то точно сега. Това са, като се почне детската учителка, моята учителка по литература в гимназията, която ми каза: ти си художник, ти пишеш като художник, имаш една своеобразна метафора, ти трябва да станеш художник. Тя много ме вдъхнови. И не само. Това са толкова много хора, аз не мога да ги изборя, които ти дават енергия да продължиш. Будителите не са само хора от историята, от нашите учебници, книги и портрети по стените на просветните средища и сгради. Будителите край нас разпознаваме по светлината, която носят, по мъдростта и делата им. Днес ще ви запознаем с един талантлив млад будител, за когото човечността стои на първо място в сърцето. Вижте какво ни каза Калин Баев от Бургас за добродетелите и за книгата си «Човечност». Пиша за това, което усетя, това, което ме вълнува. Не обичам да пиша според наложена от някой тема. Пиша за моите настроения, моите виждания за живота. Защото виждам, че живеем в доста смутни и несигурни времена и аз лично намирам упование в доброто и в човечността. Смятам, че то ще ни изведе през този път. Според моето мнение, повечето хора са добри, но потискат тази доброта и човечност навътре в себе си, може би защото я смятат за слабост. Нали, знаете, един вид, ако направиш добро, лесно ти се качват на главата, възползват се от тебе и така. За мен човечността е да можеш да поставиш някой път своите собствени нужди на заден план, за да се посветиш на някой друг. Да пренебрегнеш своите нужди в името на нещо друго, дали кауза, дали друг човек, който в дадения момент изпитва затруднения по-големи от твоите. В обикновените хора. Те са и тези, които ме вълнуват, които са герои на мои разкази, стихотворения.
хората от народа, обикновените, работните хора, нормалните хора, като мен и като тебе. Смятам, че човечността е пътя към вечността. В смисъл, за мен е добрите хора живеят вечно. Лошите хора избледняват. Така ги виждам аз нещата. Който прави добро, остава в сърцата на хората и си помни след години. Защото много хора наистина приемат близките си, примерно, за даденост или моментното си благополучие, но това всичко са преходни неща, така че трябва да ги оценяме докато ги имаме. Греди, преди няколко дни ти откри твоята нова изложба в галерия Оборище 5, Моята Франция. Разкажи малко повече за нея. Може би трябва да се превърна в гид или в изкуствовед, защото Моята Франция е един лабиринт от различни поведения. Не само исторически, не само художествени, не само и човешки. Франция е една цивилизация. Ние трябва... Думата трябва в изкуството не се използва, но тук в случая ще я подчертая. Трябва да се учим от Франция. Това е държава, която от силно агрална държава по времето Наполеон стана империя. Това става, когато всеки си прави това, което може най-добре, и то увеличава общото. А това е въздействието на не само на френския език, на френската литература, култура. Но мой приятел беше споменал, че защо съм я нарекал изложбата Франция, Моята Франция, защото тя наистина е майката на изкуствата. Италия, ако е една художествена гимназия на открито, то Франция е университет на закрито. Ти самия твой живот, доколкото знам, е свързан с Франция. Ти си живял там или семейството ти е живяло, нали така? Наистина, във Франция имах Войчо, който го посетих преди 10-ти, който така отвори тази магия Париж пред моите очи. После дъщеря ми учи над 10-12 години в Франция, работи в най-известните модни къщи. Да, дизайнер. Жена ми е франкофонка, тя се занимава изключително с френската философия и френска литература. Така че аз от всякъде съм облъчен, а и самия аз съм толкова възхитен и усещането за тази държава, че ме кава да се чувствам не само щастлив, не само добронамерен. Тя възпитава. Тя просто е много коректно и по един особен начин, по-френски, те коригира. Как точно трябва да направиш това или друго нещо. А Бетовен ни даде най-хубавите си творби, когато е станал съвършенно глух. Трябва ли според теб сътресение на твореца, за да създава и да... или просто се иска тишина и муза? Не трябва да стигаме до тези крайности, защото 21 век просто е така малко с времето... далечно е, така че трябва непременно да ти се получи катаклизъм и нещо страшно, за да изкараш максимално най-добрите си чувства и поливи, за да правиш изкуство. Но все пак би трябвало да се замислим за това, че толкова много хора по един и друг начин не могат да стигнат до тези висоти. Това са за мен гениален, освен Бах, Бетовен. Моцарт е нещо, което с една ирония и с насмешка е написал такива произведения, които сериери даже не знаят къде идват фаготите, къде идват обоите. Човека, който приписва, който е лош човек, той не може да хване тази висота, която е направил Моцарт и такива композитори като него. Какво ти се живописва днес?
живописват ми се хората. Оказва се, че в абстракцията изглежда пътеката е само моя. Безспорно, идват и минават и други хора по нея, за което много им благодаря. Това промяна ли е? Защото ти знам, че се вдъхновяваш много от абстракцията. Да, защото тя ме учи на друг начин на поведение. Докато хората с техните различни емоции ми дават жизненост на платното. А това е много важно, да е платното да е живо, да може да говори, да може да примълчи и това, което ти спомена, да има тишина. Прекъсваме за малко нашия интересен разговор с Греди Аса, за да видим какво ще ни каже Мила Боги по темата в нейната рубрика «Вдъхновения» и продължаваме. Вие замислили ли сте се някога какво всъщност ви държи будни? И тук нямам предвид ясни отговори като будилникът, кафето или пък малко парченце шоколад в ранния следобед. Нямам дори предвид и дълго чаканото пътуване, което ви кара да тръпнете в очакване. Има тук един не толкова ясен отговор на този въпрос, който ми се иска да разгледаме заедно. И то не за друго, а защото не само големи велики имена като Иван Вазов, Христо Ботев, Васил Левски и всякакви други всъщност имена, световно известни, заслужават титлата будител. Будители могат да бъдат и най-обикновените хора, които ни заобикалят всеки ден, било то близки или непознати. Будители са хората, които всъщност ни вдъхновяват и ни дават криле. Будители са близките ни, защото те осмислят дните ни с твоята любов и подкрепа. Будители могат да бъдат абсолютно непознати хора, които даже по принцип няма и как да забележиш. Обаче въпреки това тяхното присъствие някак си те мотивира и те вдъхновява или ти дава нещо странно, ново, различно, точно от каквото си имал нужда. Будители, разбира се, могат да бъдат и дразнителите. Това са хора, които ни провокират да бъдем по-добри версии на самите себе си. Това са хора, благодарение на които никога не можем да останем изцяло в така опасната зона на комфорта. Будители също така са всички съвременни артисти. Това са хора, които са посветили целия си живот на това да ни дава смисъл и да ни помага да преодоляваме по-лесно тежките моменти. Будители сте също и самите вие, защото притежавате силата, ако пожелаете да дадете на някого вдъхновение, криле или дори усмивка. И по този повод днес съм ви подготвила едно маничко предизвикателство, в което ще участвам и аз. Решила съм да направя две неща. Първо, ще подготвя благодарствена картичка за всички близки будители в моя живот. Това са хората, които по един или друг начин ме вдъхновяват, предизвикват, подкрепят. Изобщо хората, които ме държат будна, търсеща, шарена и споделена. От друга страна обаче ще направя и нещо малко по-трудно. Ще създам такива картички и за непознати. И всеки, който днес под една или друга форма ми направи впечатление и допринесе за моето будно състояние, ще получи такава картичка. Та предизвикателството към вас днес е, ако искате и вие да участвате, като създадете свои такива картички. И аз много, наистина много ще се радвам, ако ми изпращате снимки и ми пишете да ми разкажете всъщност как е протекал денят при вас. Благодаря ви още веднъж и до скоро! Изкуството притежава силата да събужда и променя. Какво най-напред променя според теб, Греди, изкуството? И първо, то променя самия автор. Това е много важно, защото това състезание е лично. Това е маратонец, който сам пробягва всичко, което се казва което се казва
опитал да направиш този пробик сам, не можеш да научиш, казвам и на моите студенти, трябва да вие да ги нарисувате тези задължителни моменти, за да може да се утвърдите, за да може да стигнете до вашия личен свят, собствения свят, който е най-важно. И след това да почнеш да променяш чрез него, вкарвайки различни други автори, други хора, да можеш чрез това, което ти правиш, те да виждат как се променят. А ти за какво нямаш смисъл? Какво няма смисъл за теб? Ми няма смисъл, например, опитах се, имам една рисунка, в която нарисувах пандемията. Ми няма смисъл. Конкретните неща нямат смисъл. Има смисъл само в... Защото в сянката няма смисъл. Няма смисъл в сянката. Тя има силует, но няма плътност, тя няма обем. Има обем силата да нарисуваш една къща, да нарисуваш една котка, да нарисуваш един облак, да нарисуваш една влюбена жена. Това има смисъл. Защото това е... Хареса ми, сянката няма смисъл. Сянката няма това смисъл. Това ще го запомня като да, цитат от тя. Да, тя е плоска, тя... Тя е негативна. В Корея си имал изключително успешна изложба. Кога е била тя и има ли разлика в публиката в галериите по света? В Корея имах много успешна изложба. Аз самия бях много изненаден, защото те имат друга представа за западноевропейското изкуство. Те държат много на детайла. Те не могат да избягат от усещането, че ако го направят детайла, ще превърнат картината в нещо, което е много по-ценно, отколкото ако само регистрираш къде точно е детайла. А в детайла... преди си мислих, че в детайла е дявола. Не, сега си мисля, че цялата картина трябва да е детайл, значи трябва да я окрупниш, да я направиш, да въздейства, а не детайла да те води към това занаятчийското, което малко или много остава само занаят. Какви са ти мечтите днес? Мечтите първо да сме здрави. Пожелавам го на всички, които върват по тази пътека. Да се чувстват добри, весели, щастливи. Колкото и смешно да са тези послания, се оказаха, че са много важни. А човек, когато е щастлив, той не го осъзнава. Както казва Хемингуей, бяхме толкова щастливи, че забравихме да чукаме на дърво. Ами, държа да чукаме на дърво, за да си казваме, че можем и по-добре, и по-добре. А това е достатъчно. А какво ще кажеш за тревогите и кое те натъжава? О, много неща. И точно те неща аз гледам да съм дисциплиниран и да не им обръщам голямо внимание, защото в противен случай ще почна да рисувам в тъмни цветове. А това е опасно. Греди, на финала на нашия разговор, твоето послание към зрителите на пътеки. Моето послание на зрителите към пътеки, че пътеките не са само хоризонтални, те са и вертикални. Да стигнат и до звездите, до луната, в своите мечти, защото тук на земята са само едни и същи пътеките. А собствените пътеки са много различни. Много ти благодаря и желая успех на твоето изкуство, на твоята изложба. Благодаря ти. Благодаря ти за твоето гостуване. След този прекрасен разговор с именития ни художник, нека да видим какви са безценните будителски минутки на Албена Атанасова. Тя ще ни срещне с младата художничка Михаела Савова, номинирана за млад лидер от списание Forbes. Thank you.
Михайла Савова е основател на Leader Talks, единственият по рода си шоу формат в България, в който лидери предизвикват лидери. На 21 годишна възраст Михайла основава първия си бизнес Co-working пространство. Тя завършва предприемачество в Бостън Колидж, Масачузетс и получава магистърската си степен по финансов менеджмент към университета в Бордо, Франция. Михайла е отличена в престижната класация на списание Forbes за най-успешните млади лидери – 30 под 30. Последното и смело начинание е свързано с голямата и страст – изкуството. Михайла е самоук художник с първа самостоятелна изложба през юли тази година, отличена като финалист в престижния конкурс «Мост», организиран от галерия «Оборище 5». Михайла рисува под името Мика Сав. А днес сме на гости в творческото и ателие. Здравейте и от мен! Имам удоволствието днес да ви срещна с младата, талантлива, креативна и успешна Михайла Савова. Днес се намирам в нейното ателие. Здравей! Толкова уютно в твоето ателие. Добре дошли! Кажи ни, ти се занимаваш толкова много неща, как съчетаваш всички тези неща? Ами, съчетавам ги с желание и с малко повече логистика, но вярвам, че човек, като си пожелае нещо и като силно го вярва и се фокусира там, му се случва. Номинирана си в една много престижна класация за един от най-добрите лидери. Класацията е 30 под 30 на списание Forbes. И всъщност беше много приятна за мен изненада и много така голям комплимент, тъй като не очаквах. Това е класация, в която те номинират и това се случва анонимно. И след това преминаваш през един процес на оценяване и съответно се селектират и излъчват 30-те най-изявени млади хора с лидерски качества в конкретната година. И беше голям комплимент, когато получих този имейл, в който ми съобщиха, че съм в класацията. Много, наистина, голяма чест. Какво означава да си лидер? В днешното време, в което всичко се пренарежда и в което света си е дал едно като междучасие, за да се преориентира и нареди, лидерството е, може би, това, което изплува като най-съществената съставка, за да може бизнесите да продължават да работят, компаниите се развиват, да създават нови такива. И това е, сякаш изплува като олио над водата, това качество, като изключително ценно. И е много силна и темата за жените, които са лидери, като носители на женската си енергия, която е по-мека и по-прегръщаща и по-приобщаваща, за разлика от мъжката енергия, която е по-отстояваща и по-отбранителна и защитаваща. Какъв е твоят съвет към младите момичета, на къде да се насочат? По никой начин не бих се ангажирала да давам съвет. Мога само да, така, да призова със сигурност да запазят хубавото си така настроение, висока вибрация, енергия. Макар събитията в световен мащаб и в локален мащаб да са доста тряскащи, потискащи понякога, но да запазят себе си, високата си вибрация, това е изключително важно, и да се оглеждат, защото в момента света е пълен с възможности. Основното нещо, с което се занимаваш, е женската енергия, женствеността, което се вижда и в изкуството ти. Ще разкажеш ли малко повече за твоето изкуство? Винаги съм се занимавала с визуалната част на нещата и с създаването на естетически красиви неща. Дали ще е продукт, дали ще е платно, това е било около мене винаги. Но така нарасна в мен желанието и музата да го правя малко по-мащабно и в резултат на така един дълъг процес стигнах до момента, в който реших, че ще го споделя със света, и за мое огромно щастие и радост и така огромен комплимент е, че хората всъщност много го харесват и се опитвам така да подхождам много
така смирено към този процес, но пък и е много вълнуващо. За мен сътворението е според мен висшата ни форма на проявление като хора. Може би едната страна е любовта и това, че ние сме генератори и можем да даваме, да получаваме и да случва този обмен, но то по същество и сътворяването е любов. Така че това е първо досег до висшото във всеки, в мен включително. И вече малко по-на следващото ниво е това е моята собствена терапия и моята собствена така време за мен, време за балансиране, за пречистване, за намиране на синхрон на всички нива вътре в мен. Защо избра да работиш с чакрите? Това се забелязва основно в твоето изкуство. Чакрите бяха буквално моето намерение да от корена си до най-високите си нива да опитам да премина през себе си и да изчистя и да изкристализирам всичко, да го подреда като книги в една лавица. Нещо повече да разкажеш за самите творби? Ами те са серия от 7 платна, следвайки 7-те основни енергийни центрове в човешкото тяло, разположени по гръбнака, и следват една конкретна история. Това са 7 жени, които всъщност са и една жена, която минава своя духовен път и израства, пречиствайки определени теми. Катализатор е болката, житейски опит и по някакъв начин разочарования, премеждия. Но основното гориво, за да премине нататък и на следващото ниво и да се катери нагоре, е силата й, женската сила. И всъщност това е силата й, която мен ме вдъхновява. И това е нещо, което от една страна и загубих в живота си, и нещо, което ме тласна в тази посока, но и нещо, което искам да развивам. То всъщност е едно и също, то са двете страни на най-същата монета. И беше вълнуващо, защото този акт е много личен на тази серия, на тези платна, а в същото време го споделих със света и той изведнъж стана много повече от мой и много повече от мое преживяване. Ами Leader Talks е проект, който стартирахме преди 8 години и започна като срещи на нас и на нашата общност с тогавашните ни менеджери и хора, които ни вдъхновяваха и които бяха изкачили няколко нива над нас кариерно. И така, събитие след събитие, в рамките на една организация, която се казва ABLE, Асоциацията на българските лидери и предприемачи, нещата придобиха вид, в който много повече хора, освен нас и близкия ни кръг, имаха интерес към това да чуят и да научат повече. И се озовахме в ситуация, в която споделянето на този опит всъщност осъзнахме, че е много важно. Какво е да си лидер в днешно време? Какви качества трябва да притежава един лидер? Всеки си идва с една искра, някакъв такъв заряд, му казвам аз. И този заряд е основата, от която се тръгва. При някой той е много силен и не трябва почти нищо отгоре, почти никакъв слой. Защото той е толкова силен и искрящ, че ги води и огрява всичко около тях. Но при други хора е по-ограничен и трябват повече усилия и повече труд, за да се стигне до определени нива, потенциали и така нататък. Така че бих казала, че всеки носи в себе си тази искра и този заряд. Просто на някои хора е по-естествено и по-лесно, а за други изисква повече време и повече усилия. Но всеки може и всеки го има. Благодаря ти, Михайла. Ти си наистина много успешен млад човек. Надяваме се все повече български млади момичета да има такива като нея и да им пожелаем успех на всички млади лидери. Това беше от нас и ще се видим отново следващата неделя. Понякога, за да се събудим, е нужно да напуснем домашния комфорт и да тръгнем до мечтано и непознато място. Често пътищата, пътешествията и срещите с нови и интересни хора са точно това, което може да ни донесе смисъл и радост в и без това стресираното ни време днес. Да видим на къде потегляме днес.
Любопитна съм да разбера защо е толкова френско-италиански един гръцки остров. В миналото остров Сирус е бил главна част от цикладската цивилизация. Бил е част от Римската империя. Някога римляните напускат острова и до 8 век той е изоставен, след което е превзет от венецианците. Днес, заради венецианските си корени, част от хората в Аносирус са римокатолици. Нещо много необичайно за православна Гърция. На острова съжителстват прекрасно и католици, и православни християни и празнуват заедно всеки християнски празник. Твърди се, че Ермополи е най-съхраненият град в неокласически стил в цялата страна. Тук всички улици са покрити с мрамор. Сградите са в венециански италиански стил, но нерядко може да срещнете и френска архитектура. Тук се намира най-голямото кметство в цяла Гърция. Аполоновият театър е точно копие на Миланската Ласкала. Целият квартал с изискани сгради е обявен за национална историческа забележителност. Въпреки и заради гордата си история, красивият остров Сирус е запазил своето наследство. Традиционна кухня и истинско посрещане от домакините. Като един от малкото острови, без пакетни турнета, в това самостоятелно общество, туристите са гости, а не индустрия. Летовниците прииждат тук, очаровани от малките курорти на острова, рибарските селища и хубавите плажове. Тук кафето се пие с приятели дълго и продължително време. Научихме тайни от местната кухня и вече правим опити да приготвяме фанропита, един много сакрален домашен сладкиш. Благодарим на Веселина Рокос, която разходи екипа на пътеки из уютните улички на града и ни разказа толкова много интересни истории. Вече знаем още една пътека, която води при приятели. Всеки, който ни кара да мислим, съпреживяваме и откриваме нещо ново, може да бъде нашият будител. Всяка среща, всеки път, всичко преживяно. Всяка мечта, всеки изживян миг, всеки повод да полетим. Всяка капка радост, която даряваме някому. Всеки ангелски жест към нас. Тези неща ни държат будни. Нека бъдем благодарни за благословението да имаме будители край себе си. Будителят е носител на светлина, защото тя е всичко. Да имаме будители край себе си е благословение, а ние самите да бъдем будители е призвание, мисия и истинско удовлетворение. Това беше всичко от пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, когато заедно с Лин Силвия Атанасова ще си говорим за Китай, китайците и техните ценности и добродетели. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.